Ето аз дишам, работя, живея. И стихове пиша, тъй както умея. С живота под вежди се гледаме строго и боря се с него, доколкото мога. С живота сме в разпра. Но ти не разбирай, че мразя живота. Напротив, напротив, дори да умирам, живота с грубите лапи челични, аз пак ще обичам. Аз пак ще обичам. Да кажем, сега ме окачат въжето и питат, как, искаш ли час да живееш? Веднага ще кресна. Свалете, свалете, по-скоро свалете въжето, злодеи. За него, живота, направил бих всичко. Летял бих с пробна машина в небето. Бих влезнал във взривна ракета. Самичък бих търсил в простора. Далечна планета. Но все пак ще чувствам приятния гъдел, да гледам как горе небето синее. Все пак ще чувствам приятния гъдел, че още живея, че още ще бъда. Но ето да кажем, ви вземете колко? Пшеничено зърно от моята вера. Бих ревнал тогава, бих ревнал от болка, като ранена в сърцето пантера. Какво ще остане от мене тогава? Миг след грабежа ще бъда разнищен и още по-ясно и още по-право, миг след грабежа ще бъда аз нищо. Може би искате да я сразите, моята вяра в дните честити, моята вяра, че утре ще бъде живота по-хубав, живота по-мъдър. А как ще штурмувате, моля? С куршуми? Не, неуместно, ресто не струва. Тя е бронирана здраво в гърдите и бронебойни патрони за нея. Няма открити, няма открити.